Здравейте, приятели! В това видео ще играем на играта Roblox Steal a Brainrot. Да започваме! Дано зареди. A few moments later. То. Ето, можете да ми видите акаунта, аз съм играл преди. Имам фрило към него. Руле, два пъти. Имам някаква Камила, друга кола и Рина Костерина. Доста е бъгава играта. Няма никакви хора. Има един. Здрасти. Някакво влезе. Тук има. Какво се случва в тази игра? О, боже. Ще трябва да започваме наново. Мале, каква е тази игра, бе? Трули ме. Готово. Че е по-добре. Бега тук, бе. Взехме пачки. Ще чакам да лопна, че тя иска да влезе. Айде, бегай тук! Сега как ще излезеш? Ще дам да го взема. Хайде, излизаш. Cappuccino assassino. Кон. Взем коня. Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso. Отказвам се. Тази игра съм станал много слаб на нея. Тя не може излезе. Че базата, бе? Готово. Разгеле. Умирай. Какъв е този звук? Така и не разбрах. Някакъв сопак. Поне хванах синята част, дето излизат галакси. Нещо ще отида в магазина да си взема. Бре. Fluriflura. Cacto hippopotamo. Не. Cacto hippopotamo. Gangster futera. То съм убил. И той се самоуби. Супер. Да бега в живота. Бини пипи. Ау. Ела мила. Айде. Готово. Tralalelo tralala.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Тралело, тралала за мене. Yes, бе! Тралело, тралала. Хайде. Bur patapim. Кога влезе, бе? То сме замрази. Yes. Ставай, бе. Не! Ще го вземат. Ах, ти мазен. Оф, отидох на майната си траки. Ще взема оранотиня на нас. Къде съм, бе, брат? Брат, какво ми се случва в тази игра? Взима ми фриго камел. Няма къде. Айде, бе. Взех, продах. Chef Crabrakadabra. Chef Crabrakadabra. Мале, това колко на коса беше. Аре, глед, силен. Брейнрот. Моля, силен. Силен, казах. Добре, пипи килой. Никого не му трябва. Не. Мале, как ще ми го вземеш ти, бе, пак малък? Не! Orangutini ananassini. Откраднаха ми всичко от базата! Не, аз се отказвам, Аре, бе! То си ми в базата, като няма нищо. Аре, бе. Грабиха ми всичко. Не селнах тралело, тралела. Спри да даваш слабаци, бе, брат. Съм слаб вече. Lerule. Borbaloni luliloli.
камбала. Аре дай боне камбала. Бър потопим боне камбала. Добре. Ето го. Аре бе, защо толкова бъгава тази игра? Bananita dolfinita. Боне камбала. Ето, боне камбала. Аре бе, боне камбала. Boneca ambalabù. Трябва ми за рипър. Мале, как ще те пребия? Мале, също ми открадне всичко. Лео, къде ме заведе? Заключи. Не! Найде. Какво е това? Ще го убия. Blueberrini octopusini. Blueberrini octopusini. Bambini crostini. Ти няма къде да... Bambini crostini. Bambini crostini. Това беше много смешно. Ballerina cappuccina. Rino tosterino. Rhino tosterino. Rhino tosterino. Какво се очакваш? Rhino tosterino. Какво прави тук в базата, бе? Rhino tosterino. Брат, те защо работят в тим? Не, стилът ми балерина капучино! Тази игра няма да игра повече. Ако ми ограбят... Glorbo fruttodrillo. Без амбона и камбала. Моля те. Трябва ми! Бега. Боне камбала точно не ми взимай, моля. Брат, защо не мога да го удара? Брат, тя ще си купа след. Burger patapim. Bandito bobrito. Cappuccino assassino. What? Искам бърбър потопим. Дай бър потопим. Ай, че трябва да свърша видеото. О, шаливно. Скъпи приятели, ако това видео ви е харесало, абонирайте се за канала, за да има втора част. Чао и до скоро!